Сигурен съм, че Владимир Чуков следи целия поток. Ще го включим сега с негов първоначален коментар на база на това, което се знае. Господин Чуков, здравейте. Добро утро на вас и на вашите зрители. На база на това, което до момента се знае, какво мислите, на какво сме свидетели? Твърде вероятно наистина да е терористичен акт. Британската полиция твърде предпазлива. Спомнете си март месец тази година, когато беше направен подобен тип атентат. До последния момент имаше колебания, така че очевидно британската страна иска да бъде много прецизна. Това, което в момента можем да, с което можем да боравим, това е информация от медиите. Дали става въпрос за атентатор-самоубиец, дали става въпрос за бомба с пирони. Излезе още една много, според мен, интересна версия, по която очевидно британските полицаи ще работят. Буквално преди 4 години, ако си разровите ваш архив, ще видите, че на същия ден беше убит един британски военнослужащ, Ли Ригби. Той беше убит в Лондон от двама британски граждани от нигерийски произход. Но интересното е, че Ли Ригби е от Мидълтън, от големия Манчестър. И в неговия роден град има мемориал, който напомня за този вандализъм. И просто много интересно е развитието на съдебния процес. Двамата осъдени, единия на доживотен затвор, други на 45 години, са обжалвали своята присъда, но тя е била отхвърлена. Така че ето това е една от пистите за разчистване на сметки, които за съжаление са с давност от 4 години. Също е възможно да бъдат едни от мотивите за подобен тип отвратителен терористичен акт. И то точно в Манчестър, и то точно този ден на 22 май. Господин Чуков, това, което прави впечатление е, че терориста или терористите са имали желание и намерение и са го изпълнили да посегнат на деца, на тинейджери, на млади хора. Това смятаме новост в подхода и начина, по който се опитват да сплашат и да вцепенят цивилизования свят терористите? Или бъркам? Вижте, това е касатница. Това са хора, които нямат морал, нямат съвест. И факта, че правят терористичен акт на възможно най-голямото събиране, това между другото е един внушителен спортен обект. Това е най-големият закрит стадион в Великобритания. На един концерт на една популярна американска поп-певица. Така че на концерта какви ще дойдат? Именно тинейджери, млади хора. Очевидно става въпрос наистина за някакъв извърг или хората, които са го направили. Очевидно искат да или да си отмъстят, ако приемем тази версията за Ли Ригби, или хора, които искат да нахулят и респективно да разтърсят целия свят. Нека да погледнем през последните няколко дена. Световните камери следяха посещението на Доналд Тръмп в Близки Истоки, неговите послания за борба срещу тероризма, срещу ислямистския радикализъм. Изведнъж камерите се насочват точно в неговата алтернатива, срещу това, срещу което той апелира. Да. Благодаря ви за това включване. Ще ви търсим отново.